студиото Magic Lashes предлагаме широка гама от професионални услуги за вашата красота. От миглопластика до процедури за лице и тяло, ние сме тук, за да ви помогнем да разкриете своята истинска красота. Удължаване и изгъстяване на мигли, косъм по косъм, 2D, 3D, 4D, мега обем, руски обем. В нашия салон за красота ще се погрижим за вашата коса с най-добрите фризьорски услуги. Нашата цел е да ви предоставим невероятно изживяване и да ви направим да се чувствате прекрасно с новата си визия. Нашите услуги включват професионален маникюр и педикюр, които са предназначени да осигурят красив външен вид и здравина на ногтите ви. За да поддържате красива и здрава кожа на лицето си, предлагаме различни процедури, масаж, маски и ексфолиация. Процедурите за тяло са изключително полезни за нашето здраве и ни помагат да се успокоим и освежим, освобождавайки ни от стреса и напрежението на ежедневието. В нашия магазин предлагаме широка гама от продукти за грим, които ще задоволят всяка ваша нужда. Намираме се в град Благоевград, на улица Васил Мечкоевски, 13. Работим от понеделник до петък, от 9 сутринта до 8 вечерта. За връзка с нас пишете ни на beautygarden26@gmail.com или се обадете на 0888 234 331.